Във видеята си аз доста често повтарям, че трябва да следвате мечтите си и да се борите за тях, независимо от това, че хората ги мислят за глупави. Затова днес реших да ви мотивирам и да ви дам няколко примера, които направо ще ви изненадат. Факт е, че някои идеи, колкото и абсурдни да изглеждат, са донесли крупни печалби на собствениците им. Затова не се страхувайте да пробвате и експериментирайте, докато не се получи. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 откачени идеи, които всъщност са проработили и са донесли милиони. Ако сте нови за канала, добре дошли! Ще се радвам да се присъедините към най-силното семейство в българския YouTube, като се абонирате за The Clashers с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Ако искате да ударите едно рамо и да ме подкрепите, може да си вземете някои от книгите ми от серията Топ мистериите или пък Тениските и свичерите. Оставам линкчета за всичко долу в описанието. Благодаря ви! В известна поговорка се казва, че нуждата е майка на изобретението. Тя кара хората да проявят своето въображение и да измислят начин, който да я задоволи. Нека заедно видим докъде са стигнали някои хитри индивиди. Номер 10. Квадратни дини. Предполагам, повечето от вас обичат да се разхладят през горещите летни дни с една хладна и вкусна диня. А пък ако има и малко сиренце с нея, направо... Какво? Струва ви се странно? Едва ли съм единствения, който обича диня с сирене? Всъщност, вие пробвали ли сте го да видите колко е вкусно? Всички знаем обаче, че динята е тежка и проблемна за транспорт, както и складиране в хладилника. Затова хитри фермери от Япония са измислили добро решение. Квадратни дини, които се пренасят лесно и се слагат на един рафт в хладилника. Това удоволствие се заплаща с 30% по-висока цена от нормалните кръгли дини. Казват, че на вкус били едни и същи, но не знам. Ако някой е пробвал, може да потвърди. Не се изисква да си гений, за да разбереш как става. Просто са отглеждани в кутии. Колкото и странно да ви звучи, динята всъщност се счита за зеленчук, защото спада към семейство тиквови. Номер 9. Пликчета с пръст. Един предприемчив ирландец е измислил доста лесен начин да се превърне в милионер. Той пакетира и продава ирландска пръст на своите сънародници, които са в чужбина. Носталгията е силна при ирландците и хиляди искат да отнесат част от родината в новата държава и какво по-добро решение от това, то да е известната ирландска почва. Цената на едно половин килограмово пакетче е $15, което хич не е малко, но за количества има отстъпка. Според законите, всички органични стоки, които са пакетирани, трябва да имат срок на годност. В случая с пръста, то е 150 години. Идеята донесла на създателите си милиони долари, а сайтът им в началото постоянно крашвал заради многото поръчки. Номер 8. Снъги. Понякога, като видя нещо интересно да се продава, чак ме хваща яд и се питам, как аз не съм се сетил да го направя? Предполагам и вие сте така. Следващият продукт е изключително прост, но носи по $25 милиона на година. Това е одеяло с ръкави, наречено снъги. Вдъхновението е много просто. Всеки обича да се завива с нещо, докато гледа телевизия през зимата. Защо не това одеяло да има ръкави и да дава свобода на движение? Снъги прави фурор в Щатите и Западна Европа и само през първата година са поръчани над 10 милиона броя. Цената на всяко одеялце варира между $30 и $50 според материала и големината. Не, кажете ми честно, как аз не се сетих за това по-рано? Номер 7. Бутилки с въздух. Това вече е ново ниво на хитрост и не говоря за малките туристически бутилчици с въздух от някоя локация за спомен. Канадска компания бутилира под високо налягане 100% чист въздух от скалистите планини, а след това го продава за по $20 парчето. Сега сигурно си казват, да бе, аз никога няма да си купя. Оказва се, че тази откачена идея носи на своите създатели десетки милиони
и то чрез много интересен маркетингов трик. Те съветват американците, които пътуват до силно замърсени градове, да използват техните продукти, за да предпазят дробовете си. Е, на това казвам да правиш пари от въздуха. Номер 6. Клоки. На някои хора, като мен, ставането рано сутрин е супер сложна задача. Аз си навивам поне 5 аларми, докато не се разбудя малко и най-накрая се вдигна от леглото. Я бъдете честни. Вие колко аларми си пускате? Споделете долу. Същият проблем имала и Гаури Нанда, която обичала да си поспива до късно. Така и идва идеята да направи часовник тип будилник, но с колелца и когато алармата се включи, той тръгва да се търкаля из цялата стая. Неизбежно някой трябва да стане, да го догони и да го спре. Ето ви ефективен начин за пробуждане. Естествено, Нанда патентова продукта и в момента благодарение на него е натрупала състояние от 10 милиона долара от пускането му. Наскоро дори видях, че се продава и в България. Номер 5. Рибено спа. Просто няма как да не сте виждали аквариумите, в които хората си топят краката и малки рибки си похапват от тях. Някой от вас пробвал ли ги е, защото на мен лично ми се струват супер странни и всеки път ги заобикалям. Идеята идва на нашите съседи от Турция, като в началото е била с цел лекуване на болестта псориазис. Рибата с името Гара Руфа или по-известна като риба доктор може да откъсва и яде малки парченца мъртва кожа. Учените наблюдавали, че само след няколко седмици активно лечение в подобни аквариуми, пациентите с псориазис се подобрявали значително. От тогава има много клиники, които предлагат подобни програми, а и спа-центрове за просто почистване на мъртвата кожа. Номер 4. Маски срещу тигри. Сега искам да ви споделя за едно хитро изобретение, което не е донесло пари на никого, но все пак е успяло да спаси доста човешки животи в Индия. Всички знаем за красивите, но и опасни бенгалски тигри, които нападат всичко, включително и хора. В една местност в Индия проблемът станал толкова сериозен, че придвижването пеш било немислимо, защото големите котки атакували в засада и убивали клетите минувачи. Индийците намерили едно доста хитро решение, като се позовали на стара местна легенда. Тигрите не нападали плячката си, ако тя ги гледа в очите. Така хората започнали да носят маски на тила си и от тогава не е имало нито едно нападение на човек. Явно някои легенди се оказват истина. Номер 3. Очила за кучета. В наши дни аксесуарите за хора очевидно вече са станали скучни и затова сме започнали да произвеждаме такива и за кучета. Пуловерите и палтенцата не са достатъчни, защото Рони Ди Лулу започва да произвежда очила за кучета. Когато един ден излязъл на разходка със своя домашен любимец под горещото слънце, той забелязал как кучето му присвива очи. Тогава му дошла брилянтна идея, която го прави мултимилионер днес. В наши дни компанията му Doggles произвежда различни модели за всички породи кучета, като най-евтините са от 20 долара. Кучешките очила са също като човешките. Предпазват очите от вредните ултравиолетови лъчи. Номер 2. Сенчести топки. Сушата в определени райони на планетата ни започва да се превръща в доста голям проблем. За нещастие България беше застигната и затова сега перничани са с режим на водата заради ниските нива на язовир Студена. В Калифорния, където температурите са доста високи, се борят с изпаряването на водните им запаси и липсата на валежи. През 2015 година инженерите от Американската служба по водите са намерили решение, което в началото е смятано за налудничево. Те покрили един от големите водоеми с 96 милиона черни пластмасови топки с големината на грейпфрут, като стойността на експеримента била над 30 милиона долара.
Според изчисленията, това щяло да намали изпаренията от 1,1 милиард литра годишно с до 90%. Те се оказали прави и до 2018 година властите спестили $250 милиона. Номер 1. Нов домашен любимец. Колко от вас има домашни любимци и какви? Я споделете долу да видим. Аз лично обичам всякакви животинки, но в момента си нямаме, защото те изискват много грижи, а не само игра и радост. Трябва да се хранят, извеждат навън, обгрижват и всичко това коства време. Точно поради тази причина, американецът Гари Дал измисля нов домашен любимец – камък. През 1975-та, само за половин година, става милионер, като продава гладки камъни, събрани от близкия плаж, в кутии, които дори имат дупки да диша. Те идват с инструкции как да се гледат и слама, на която да спят. Няма храна, няма разходки, абе, перфектният домашен любимец, нали така? Цената на един брой била $4, като Гари успява да продаде над 1 милион броя. Ето това се казва идея. Правиш пари, като продаваш камъни. Сега вече виждате как обикновени хора с смели идеи успяват и се превръщат в милионери. Колкото и налудничева да е била тя, те не са се страхували да поемат риска и са я изпълнили. Ето това е достойно за уважение. Хаштаг бонус – за какво мислят мъжете? През 2011 година една нестандартна книга преобръща пазара в щатите и минава по продажби заглавия като «Хари Потър» и «Шифърът на Леонардо». Като казах нестандартна, може би забравих да спомена, че нейното заглавие е «За какво си мислят мъжете, освен за секс» и съдържа 200 празни страници. Авторът ѝ, Шеридан Симов, за няколко месеца се превръща в милионер и първият тираж на книгата му се продава за дни. Разбира се, тя се използва повече като закачлив подарък между двата пола или забележник. Най-интересното е, че книгата, или по-скоро кориците ѝ, са преведени на над 10 езика и все още се радва на популярност. Цената ѝ в момента е около $10, но има и версия за Kindle, която е 8. Та, това е за днес, приятели. Надявам се този епизод да ви е харесал и по-важното да ви е подействал мотивиращо. Ако е така, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Ще се радвам да се присъедините към канала, като се абонирате. Става супер лесно, ето от тук горе. И чукнете камбанката, за да не изпуснете някои от следващите видеа. Предният път разгледахме топ 10 места, унищожени от глупави хора. А още по-предният, топ 10 звуци, които никога не сте чували. Ако искате да ги видите, може да натиснете ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!